Здравейте, приятели, аз съм Слави и днес ще направим едно ревю за тези от вас, които обичат да спортуват и да достигат все по-високи и по-високи резултати. Наскоро от Sapir Shop се свързаха с мен и ме помолиха да направим ревю на един продукт, който те вярват, че може да подобри в пъти ежедневието ви и по-важно здравето ви. Представям ви Smart Band S9, с която ще следите физическата си активност през целия ден. Давайте сега да разопаковаме кутиите и да видим какво се крие вътре, защото ми е супер интересно. Аз до сега съм нямал смарт гривна и не знам дори как би изглеждала. Много ми прилича на смарт часовник, но да видим какво се крие вътре. Кутията е празна и да видим, имаме. О, любимото ми. Показвам го на камерата. Quick Start гайче, естествено, на мен сигурно ще ми трябва, затова този път няма да фърчи някъде. И за първи път изваждаме от кутията, ето така изглежда, смарт гривната. Много ми е интересно. Това си е направо като часовник, само че доста по-малък и по-компактен и много по-лек. Така, нека за първи път да ви я представя и на вас, дано да фокусира. О, тя даже е бутната, супер! Така, виждаме часа, цветен дисплей, хора, за смарт гривна. Отгоре имаме датата, батерията и знака за Bluetooth. Така, кришката е гумена, доста стегнато стои, вижте как е. Не е опънато, в смисъл дали ще може да стои така, не, вижте как сама се вдига, значи ще трябва да е легнала. Така, тялото самото на то като часовник отпред на дисплея има нещо като карбон, което е много интересно. Сега не знам камерата дали ще може да фокусира, защото е доста по-малък предмет. От задната страна имаме може би това датчикът, който мери пулса. Е, сега с този фокус, я да видим дали така ще стане, може би да, датчикът, а от горната страна пише USB, сигурно се маха самата веришка, за да се покаже USB-то, да, ето успях, ето го USB-то, с което се зарежда, дали от другата страна също се маха, за да е по-комфортно, като се слага в някой порт, не знам, тук и yes, много натиснах нещо, не, може би няма да изключим сега. Та така, първоначално лекичка, много приятна, малка, като, точно като гривна, гумена. Да видим как стои обаче на ръката, защото там ще е първоначално мястото и сега нов тип веришка. Малко наподобява тази на Apple Watch-а, с която аз нямам никакви проблеми, така че предполагам, че и тук няма да имам, да. Ето така се стяга и след което просто се заштраква където ви е най-удобно. Та така, скъпи приятели, ето за първи път смарт гривната. Сега правим веднага сравнение с часовника на Apple, който аз имам като големина, за да видите и вие да си направите сравнение горе-долу каква е разликата и каква е големината на тази смарт гривна. Ето виждате, разликата е доста голяма, почти два пъти на ширина е по-голям лоча от тази гривна, но какво има в тази гривна? Дали дублира всички неща за лоча и каква има разликата? Предстои да видим в ревюто. Първото нещо, което ми дойде на ум, когато отворих кутията, беше: добре де, каква е разликата с смарт часовниците и кое е по-добре? Разликите всъщност не са особено много, но най-важната от които е цената. Хубавите смарт часовници на известни марки са по над 600 лева, а тази гривна е в пъти по-евтина. Да, няма да може да говорите през нея или да управлявате смартфона си, но всичко друго е почти еднакво. Започваме с дизайна на този смартбанд, който ме грабна още в самото начало. Знаете, че аз съм фен на изчистените и красиви неща и в този случай ми нацелиха слабото място. Веднага ми прави впечатление големия дисплей, което е рядко срещано при гривните. Даже много от тях нямат дисплей, а се управляват от телефона. Оказва се, че цветният тъч дисплей на тази фитнес гривна е иновативен IPS панел с въглеродни нишки. Чрез него имате достъп до всички фитнес данни, като кръчкомер, пулс, измерване на изминатото разстояние, калории и още много други. Кришката е гумена и пасва на всяка ръка. Гривната като цяло е водоустойчива с протокол IP67, което я прави идеалният аксесуар в различни ситуации. По време на дъжд, при миене на ръце или спортуване. Но не е препоръчително да се влиза с нея под вода. Дайте сега да поговорим малко за функциите на тази смарт гривна, които не са никак малко. Най-важното ѝ приложение е нещо като здравен асистент. Може спокойно да следите пулса си с нея, кръвното налягане, колко кислород имате в кръвта,
калориите, които сте изгорили и изминалото разстояние. Имате дори и функции за отчитане на качеството на съня и заседналостта си. Отделно разполагате с така наречените смарт известия. Ако някой ви търси, SMS-и, социални мрежи като Facebook и Instagram, всичко идва на дисплея на гривната, а има и вибрация. Точно като смарт часовник. Като споменах часовник, имаме и него, както аларма, функция против кражба и локализация с телефон. Хардуера на гривната също е впечатляващ. Тя разполага с един от най-малките, ниско консумиращи чипове на пазара, който осигурява добър живот на батерията и стабилна Bluetooth връзка с телефона. Когато Apple за първи път представиха смарт часовника си, много хора се зарадваха, че може да си поставяте различни спортни цели и да ги постигате с времето. Това е помогнало на много хора да се преборят с излишните килограми и да създадат един по-здравословен начин на живот. Има дори и случаи, където хора са отслабвали с цели 50 кг, само като си поставили малко по-високи цели от предходния ден и са ги постигали. Е това същото нещо може да правите и с тази смарт гривна. Записва изминатите крачки, разстояния и изгорените калории по всяко време. Гривната ще бъде твоят първи помощник и ще ти помогне да поставиш дневни и периодични цели, към които да се стремиш. С нея ще можеш да научиш всичко за ежедневните си активности и да си винаги наясно с моментното си състояние. Свързването с телефона става по много лесен начин. Сваляте си приложението JU от App Store или Google Play, връзвате телефона си с Bluetooth и готово. Така лесно ще може да наблюдавате показателите на тялото си с дни назад и да виждате подобренията. Самият смартбанд се маха и поставя лесно на ръката, а зареждането е чрез USB, което се мушка в компютъра или зарядното на телефона ви. Като заключение мога да кажа, че това е наистина един страхотен аксесуар не само за активно спортуващите, но и за хората, които искат бърз и лесен достъп до физическите си показатели. Знаете какво казват китайците за здравословен начин на живот? Трябва да правим по 10 000 крачки на ден. Е, с тази смарт гривна може да си ги засичате и във всеки един момент да видите тяхната бройка. Стигаме до финансовата част, където също имаме изненада. Гривната с 95% от функциите на смарт часовниците е напълно достъпна. Възползвайте се от цели 50 лева отстъпка от цената с промокода CLASH50. Така гривната идва на 89 лева и 99 стотинки и безплатна доставка, което е направо фантастично. Можете да си я поръчате от сайта на Sapir Shop, линк че естествено има в описанието под видеото. Чакайте да ви дам сега на колко крачки съм в момента. Леле, само на 200, ставам да се разхождам. Чао за сега от мен!